Европейският съюз, Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия, Агенция Стратегма и Магърдич Хулиян, експерт по земеделие и развитие на селските райони към Фондация Европейски институт, представят Обща селско-стопанска политика за младите. История на общата селско-стопанска политика. Част първа. Общата селско-стопанска политика е една от най-старите политики на Европейската общност. Когато общата селско-стопанска политика започва да действа в Европейската общност, участват само 6 страни – Белгия, Германия, Италия, Люксембург, Нидерландия и Франция. Началото на общата селско-стопанска политика е поставено с Римски учредителен договор от 1957 година. Тя се е зародила веднага след стартирането на преговорите за сформиране на европейското икономическо пространство и е имала за цел да спаси Европа от така сериозните вреди, които е нанесла Втората световна война, както върху населението, така и върху териториите в страните, които са участвали в тази война. Тази война е разрушила основните производствени процеси в тогавашните страни учредителки и тази политика е имала за цел да подпомогне земеделските производители в усилията им да произвеждат земеделска продукция в достатъчни количества и на една доста разумна цена, която да позволи на населението на Европа да избегне така сериозната продоволствена криза, която по това време е била разпространена в тези страни. Така че това е политика, която е създадена с изключително хуманни съображения и е имала за цел да даде на населението храни, с които то да преодолее последиците от войната. За първи път общата селско-стопанска политика започва да действа през 1962 година. За да успокои производителите, че няма риск за техния поминък, общността обещава, че ще изкупува излишъците, които земеделците не са успели да продадат. Така се създава Европейски фонд за ориентиране и гарантиране на селското стопанство. Въвеждат се и специални такси върху вносните стоки, за да се насърчи местното производство и за да е сигурно, че вътрешната продукция е по-изгодна. От друга страна, износът на селско-стопански продукти на пазари извън общността получава субсидии. Така е било гарантирано, че ще бъдат произвеждани достатъчно хранителни продукти. В един момент общата селскостопанска политика изпълнява това, заради което е била създадена. Европа е започнала да произвежда земеделска продукция в достатъчни количества и е успяла да задоволи търсенето на вътрешния пазар от храни, което е накарало да преосмисли политиката, която е провеждала обща селскостопанска политика по това време и в началото на 80-те до 90-те години започват първите сериозни реформи в общата селскостопанска политика, имащи за цел да отговорят на новите предизвикателства, пред които Европа се изправя, както Европейската икономическа общност, когато в нея започват да се наблюдават така наречените излишъци от продукти. Образуват се така наречените морета от масло, мляко, вино и Европейската икономическа общност решава, че тази политика трябва да претърпи промяна и то в посока на ограничаване на подпомагането на доходите на фермерите на база на обемите от продукция селскостопанска, която са произвеждали и поставянето на нови акценти и по-правилното разпределение на тези средства, така че те да отговорят на съвременните нужди. Защото тези излишъци от морета са създавали изключително тежки икономически сривове, спад в цените. Налагало се да се включва другия механизъм, който е един от пазарните механизми, който частично в момента също се прилага и има за цел да задържи цените на нива близки до тези, така че фермерите да не търпят големи загуби. През 1992 година общата селско-стопанска политика поставя нов акцент – екологично чистото земеделие.
Един от мотивите за това е, че земеделието е един от основните замърсители на природата. За да предотврати негативното му въздействие, Европейският съюз започва да прилага политики, които да насочат фермерите към щадене и опазване на околната среда. Така че един от основните приоритети, който и в момента се очертава да служи като индикатор за това доколко фермерът изпълнява ангажиментите, поети от него, са именно в посока на предоставяне на обществени публични блага. Или това са, те са скрити блага, може би някои от нас не си така ясно представят какво означава това. Това са благата, свързани с опазването на околната среда. Това са чистите почви, чистите води, чистите гори, които всъщност всеки един от нас индиректно ползва и получава като продукт. През 1999 година е приета програма 2000 за нови реформи в общата селско-стопанска политика. Програмата помага за това европейските стопани да са по-конкурентни на пазара, за по-нататъчно намаляване на ценовата подкрепа и за по-строги изисквания към качеството. Wow.